си на самотраки. А, така. Балат бойс. Отиваме да им покажем и са фаща риба. Да ги засравим. Правим разбора тук, къде ще ги фащаме. И там ще е играта. Ще ги мятаме с този човек. Балат бойс. Можеш ли? С това някак се мисля, че може. I just wanna stay bad, stay mad, shit on my shoulder cause they treat me like Добро ви мени дошли. Ясте, Боля, ваш Е така, добре дошли. Да. Yes. Живо. Жили, Няма да върви иначе. живели. Живели. А по тебе си добре. Това е ракия, ама едно такова, има нещо друго вътре. What is inside? Това за маячко. Nothing. За биг маячко. Няма. Мина са малко време. Баня. Се имало, няма, такова няма. Ще падне ебани изкапитани. Ще падне ебани, викам изкапитани. Снимай. Окей. Разпънем. Браво, бе! А? Това е нещо голямо, човек, няма да го взема. Няма да го видим, а? Няма. Чакай, не дей. С ръката леко спре. Не, ма не го спре на цяло, бе. Не го спре на цяло, ще вземе. Ще скъса. Така ли аз ще скъса? Няма да скъса, бе. Ще го бориш, бе. Big one. Дай му, бако! На кота зе? Един джик 45 грама. Джик. Аз ти кажа, че ще се предаде. Чакай, ще има напа. Остай, пусни му, тя умаля, пусни малко да развива. Сега ще закачи, ето. Доста лъжеза. А? Много лъжеза. Ама, сега вече мога да ни напъваш чато. Дръж, ама не ти напъв. Вземем си голям папрътка, яма и тия микици да ева. Муншот.
Има ли екшън? Ще няма да мога да излезе. Мога да отрави така, ма. Ще отребе, тя се предаде. На джик, 40 грама. О, та лодка сега ще скъса обаче. Чакай, та лодка ще скъса. Не. А? Само да спусти доле, сега. Давай то скъса та лодка. Окей. Това ще излечи. Ма няма, тя се предаде. На повършини, не види, да? Не. Много недалеко, ова е. Браво, моето! Добре, че е чисто таря, скали. Да. Добре, че е тунаки. А? Тунаки е 100%. Аз искам да отрави Или така. малко напред. Пак екшън с този господин, пак екшън. Уроци на самотрак. Ко? Уроци на самотрак. А, така. Та, била ли сега на Ивайловград уроци и тук пак уроци. Колко е взел, бе, да е, бе? Виж малко напред. Не. А, да. Тунаки. Ху. Браво, майстор! Браво! Различи го навънка. Браво! Навънка го дръпне парка. Има това не ския. О, мира. Добре ли? Браво, моето!
Vidi koliki je pisao. Čekaj, stavio ima šta tamo. Стават ли чудеса? Стават. На косата. Само при мен. Знаете ли šta? Знам и šta? Рибу. На 12 кила. Няма да мърдаш. Не. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. This is small, small. Small Mayatico. They love that golden. Той се и откачи. Айде, бягай. Баба си да викнеш. Мистерия. Помислих, че ще скъса Пази, разкачи ломо. карабинката, а тя даже не е откачена. Джига си е излезна от сплитринга. А сплитринга го отварям с клещ. Ние добро стои. Мистерия. А помонка. Малко. Взели малко аванс по них? Малък джип. А? Порционка? Това не е някой паламут вече да скарат. Стига си е... Малко тунче трябва да го пуска. Да не депресираме колегите. Етиканко. На етикет. Етиканко на бомбанко. Double hook. Снимай. Doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Couch chicken. Опа, ги в куките, чакай. Чача. Що е тако? Айде майка му да дойде.
На мел мак отиде то. You can't take that away. I'm cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. Стань, пръчката. God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Yeah. Baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious. I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame. Yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. Чакай майстора да даде на здраве. Браво, браво. Това е моята верба. Браво. Želi, Želim. Той е майстор. Правим разбора тук, къде ще ги ловим след обяда. На път сте им давам какво да слагат да Да, фанят. то дава акъли. Тук. Фана една риба и вече дава акъли. da trudo. On je fiš. Няма и гледка. Big, big. No, this fish. This is light. Yeah, what is the number? 1,5. 05. 1,5. 1,5. Да, like. 0,19, 0,18. Не знам. Tako nešto. Отбора. Стису си ga dobro, jako si ga vuku. Да. Mašina nije radila. Я кажи го пак това. Surprise is coming. Писках, ето и да видим сюрпрайза. Čim sam ja vidio da mačka... Казвай къде да ги фащаме. Кажи има на самотраки големи риби. Кой той ли знае? Najela se pojela pila i sad samo predi. Новата точка. Един спот. Един спот. Много обнадеждаваща. Много тежък терен.
Майстора каза, имал големи надежди. По-късно ще ви покажа. Големи закани, големи надежди. Щяло да се случват чудесата. Сега ще видим какво ще се случи. Освен чудесния път, да видим други чудеса ще има. Excellent position to catch Something. nothing. Виж да не е пейзаж има. Не, айде от там. Другия край. Не, преко. От другия край. Ще има преход. Любимото ми. Самия рек, Само не трябва не може. Да. Съм багажи, пак скални кози. Козарис, козарис. То. И сега е там горе при козите. Yes! Любимите ми точки. Съчетание с скално катерене. Тук трябва да вземем шерпа на този връх. Nice place. Добре, не е толкова черен дявол. Може да се дойде без проблем до тук. Има малко преход, ама е малко. Да видим само дали се заслужава. Положението е Final Destination тук. Може да се пеца от тук? Може. Ама дали има смисъл, не се знае. Ще пецаме, ама дали ще има кода пецаме? Моето как е терена? Прекрасен, лунен пейзаж. Усещанията още останаха ли усещанията? Усещанията само в краката. Защо ние си играем с тази лайтовица? Ние сме тук за големи риби. Директно шорт джига. Вадя торнадо. Вади. Not so deep. Hey! А, нет. Това е гущерова риба. Лизард фиш, лизард. Гущер. Лизард фиш. Гущерова риба, да.
Айде, гущерак. Кой кажеш? Дали фана? Кажи нещо за публиката. За публиката, какво да кажа? Фанахме една риба от прави историята. Нали? Закача ли? Значи нещо малко съм хванал. Это скумрия. Скумрия. Достатъчно? Да. Ето, бар нашите. Бат. За първ път хващам скумрия. Ти отбивам да е малко едра. Иска ли я за... Драган, има ли за бейт? Бейт фишинг? Има ли за бейт фишинг? Може. А? Скумрия, перфект. Ага. Да. Дабл страйк, дабл страйк. Ято. Да. Браво. О, моя тико. Ама там е добре. Там развила. Това развила там. Това е брутално. Спокойно, отстрелите, само няма да я отпускаш. Спокойно, задръжай. Да бе, добре, че слушам. Извърши го като си вести. Няма да я стига дълбоко. Хайде да я гледаш. Браво, Иди по-към брега. По-към брега. Иди си напред към водата, не дия бърз. Браво! Хайде, Браво! хайде.
dobar za tebe. Digni se ne mogu. Ajde. Ajde. Че спра музиката, ще има копирайт. Че гледам се справяш тука. Куда бре? Вика- Има ли избор? Да, аз викам да фана едно маячко. Трябват ни 4, не едно. В гаспачо размер. Ай. Ако маячко. Big one, big one, big one. Голяма има, до нея има голяма. Мятай. Вземи моята пръчка с воблера, с воблера. Вземи моята. Не е едно голямо маятико има се. Пуснал съм я, къде да я пусна? Е тако. Стана бейтфишинг тук. Мятай нещо. Голямо е това. Да. Закачено е, да. Ударя, да. Не знам дали е фанато с двата асиста. Ако не е фанато с двата асиста... Не маячка. Много голямо е така, не? Значи имаш още една кука и за другото. Това е такова странично самата риба, няма как да се забучи на куката човек. Не, той е такова винаги от към главата. Ма винаги от към главата. Всяка риба. Още има, не знам дали... Иначе не може да е такова, не може да е подобно. Къде го? Ей, откачи се! Майка му да е. По изгрев. Яката работа. Ако има и яки риби са, туни. Ще по-яката работа. Така, шко съм слушал моето момче. Няма да се плашиш, моето момче. Гаркинята каза, като свърши пътя, има едни табели да ни прикосявате. Обаче вика, вие ще прикосите. Вие вика, ще минете, вика, няма проблем. Гаркинята каза, няма проблем, няма да се притесняваш.
Две моя тика. Две моя тика. Две. Удар! Удар! Малко, малко. Няма да е малко. Малко е, малко. Няма да е малко. Щом... А? Не. Взема камера. Взимай. А? Взимай. Кръстосали сме, демай. Кръстосали сме. Маячко трябва. Маячко. Това се усети сега, че е закачено. Ма тя не е разгъната. Да не се разсъбере после. Ако държиш въжето, няма проблем. Снимай, снимай отстрани. Снимай отстрани с телефона. Драга снима. Тунаки ли? Тунаки, бе.
разписах се и аз, бе, мамо да е. Чакай, ще ръкавица ми е. Чик.